Здравейте и добре дошли в моят канал. Днес, както сте видели от заглавието, ще ви покажа какви по-големи покупки купихме за нашето бебче. Остава ми около 1 месец до термина, но все пак побързахме, за да се запасиме така с по-важните неща. Даже мога да кажа, че сме купили вече и по-дребничките, но за по-дребните ще направя отделно видео, защото са доста. Както ще ви покажа и как съм организирала скрина, стаята на бебчето и всички тези детайли. А сега да преминем към големите покупки и мисля, че е редно да започнем с една от най-важните, а именно с количката. Така, това е количката. Ние се спряхме на марката Annex и това всъщност е модела Eli. Много е лека, много е подвижна. Ние се спряхме на комплект, който е 2 в 1, т.е. това е кош за новородено, плюс кош за след 6-я месец. Мисля, че вече повечето хора се спират на този вариант, защото е доста по-удобен. Не трябва след 6-я месец да си купуваш нова количка. Много ми харесва, че покритието е кожено, така че много лесно може да се мие. Ето тук има 2 копченца, които като ги натиснем, може да ги натиснем отделно и сваляме сенника по този начин. Отвътре е с много меко матраче, ето го, което си се пере. Материята е много приятна, дишаща. Ето тук, като отново с помощта на натискане, можем да си регулираме и дръжката. Ето така става и за таткото. Така, като ги натиснем, има средно положение, което това мисля, че е идеално за мен и има вече и за по-нисички хора. Всъщност той така горе-долу е удобно. Идва и с тези адаптори, които помагат на коша да заеме по-висока позиция. И всъщност така е доста по-удобно. Ако ги махнем, става прекалено ниско, даже и за мен, която аз не съм толкова висока, ми става прекалено ниско, но нека да ви покажа. Ето тук имаме едно бутонче, което като го натиснем изштраква. От другата страна правим по същия начин. И така махаме коша. Коша наистина не е много тежък. Ставаме го и тези адаптори. Тук отвътре отново има едно пуш, което като ги натиснем излизат. Много лесно. И така можем да си сложиме коша. Отново взимаме го, така поставяме и натискаме, докато не чуем щракване. Ето. Така, коша вече ни е поставен, но както виждате стана доста ниско. Така че тези адаптори може би са must have за всяка една майка. Тази количка може да откриете и в още няколко цвята. Единият е кафяво, другият е черно, сиво и не съм сигурна дали имаше бяло. Но на нас този цвят много ни хареса. Той е нещо като мента с мляко и беше всъщност един от най-новите им цветове. Така че се спряхме на него. Може да си поръчате и чантичка, която си е специално за тази количка. Преди съм гледала, че имаше и други цветове, които предлагаха, в зависимост от това каква ви е количката. Но в нашия случай ни казаха, че ще могат да ни изпратят единствено черна чанта, при което ние съгласихме, защото си отива все пак. Има и други черни елементи по количката. Ето тук можем и да откопчаем. Да повдигнем и ето така проветряваме. Ние ще имаме зимно бебе, така че не съм сигурна, че въобще ще го използваме това нещо. Но е хубаво, разбира се, да го имаме. Всичко се пере. Ето тук така отваряме и долния кош за багаж, който е с магнити. Хоп, ето. По този начин се отваря и така се затваря, като може и да го махнете. Ето има се цип, ако искате, но доста удобно така, защото предотвратява да падат разни неща. Другото предимство е, че има амортисьори ето тук. Виждате за разни дупки. Ние тествахме и мога да кажа, че наистина доста безпроблемно минава през различни неравности. Тук си имате стоперче, като го натиснете, не можем да мърдаме вече. И ето така си го освобождаваме. Ние се спряхме на Annex Eli като вариант, защото е един от
така да го кажем, средните варианти на марката. Нито е прекалено тежка, нито е прекалено лека. Нещо по средата. Тя тежи около 9 кг. Има и други модели, които тежат около 10, 11 и 12. Те са вече доста по-големи и не са чак толкова за нашите градски условия. По-скоро ако някой живее извън града, в село, може би там ще му е по-удобно с такъв тип количка. Коша също разполага и с този, не знам как да нарека, предпазител. Това си е вече съвсем за зимно време, както ще е нашето бебче. Той се поставя много лесно, защото има магнитчета, ето тук в двете си части. Така че просто слагаме и прикрепяме към количката. Така. И така вече на бебчето нищо не може да му духа. Ето това също, ако желаеме, можем и така да го сложиме. То отново е с магнитче. Също така матракът е антибактериален и антиалергичен с пълнеж от царевица. Ето това е и летния кош на количката. Като отново той може да бъде обърнат по посока на движението, може да бъде обърнат към вас, но вече след 6-месечната си възраст за бебенцата е по-добре да бъдат обърнати по този начин, за да гледат какво се случва около тях, да могат да опознават света. Сенникът може да си го свалим по този начин, може да го държим и така. Може да стане и още по-голям. Ето така, когато го отворим, може да стигне чак до надолу. И така, ако бебчето спинка или ако е много лошо времето. Също така, тук отново си имаме вентилация, като разкопчаем ето този цип и дръпнем така надолу. Имаме различни позиции и на самото кошче. Това е средната. Ето така, това е най-високата позиция, в която бебчето може да седи спокойно. Това, както беше до сега, средната и най-ниската позиция, в която може да спи. Тази подложка за кръчетата по същия начин. Ето това е най-високата позиция. От тук като натиснеме, слиза надолу за средна, за най-долу и всъщност може и да я приберем ето така назад, въобще да я няма. Че сме я надрали някъде, браво на нас. Още не сме я ползвали, вече сме я надрали. Страхотно. Другото готино на тази количка е и коланчето, което се върти ето по този начин, така че бебенцето дори да се върти на различни посоки, няма как да се отключи и да се отвори. А пък много лесно се отключва, като се натиснат тези зъбчета отстрани, хоп, то е с магнитче и после само го допираме леко и отново е вързано. Така, сега ще ви покажа и как ще сгънем всъщност количката. Правила съм го точно веднъж, така че пробваме. Сега ето от тук тези се издърпват езичета така нагоре и се напритиска надолу, хоп. И всъщност доста лесно успях да я сгъна. Сега да я разгъна. Така, тук има един стопер от тази страна, който трябва да го освободим, защото той пречи всъщност на количката, ето така като я дигнем, да се отвори. Тук го освобождаваме и вече много лесно издърпваме нагоре. Даже може да си помогнем ето така с кръче, хоп, и се разгъва много лесно. Дойде време да ви покажа легалцето, което избрахме за нашето бебе, а именно избрахме вариантът Next to Me, който е доста популярен в момента, повечето майки го избират. Това е легалце, което може да се прикрепи към родителското такова, така че да бъде много по-лесно да се храни самото бебе, без да ви се налага да ставате. Ние се спряхме на марката Lionel Leoni Plus. Избрах да не взимам чак толкова скъпо легалце Next to Me, защото то буквално ще се ползва до към 6-тия месец и след това въобще няма смисъл от него. Ето от тук се разкопчават циповете. Така, и ето по този начин се сваля, така че да може лесно да си взимате бебчето. Има около 6 нива на височина.
така че да може да си изберете правилната за вас и за вашето легло. Ето така може да си го свалите, като това е номер 1, най-ниското положение на легалцето. Друго, което има това легалце и което исках аз да има, е да може да се люшка. Ето тук отстрани има две копченца, които като се натиснат навън, освобождават механизма, при който можем да люшкаме самата люлка. И когато се застопорят, това няма как да бъде възможно. Самото легло си идва с матраче включено, като има и ето тези ремъци. Те се закачат ето тук и се прикрепят към родителското легло. Друго, което има това легалце, е ето това тук място за съхранение. Тук може да се слагат памперси, мокри кърпички, дрежки, без всичко общо взето. И да си ги пренасяте с вас. Самото легалце може да бъде и застопорено. Ето тук, като се натиснат тези крачета. Така. И легалцето няма как да мърда вече. Другото хубаво на това легалце е, че ако бебето ви страда от рефлукс, може да го нагласите така, че от едната страна да е по-повдигнато, от другата, ето хоп, да е по-надолу. Това мисля, че повечето легалца го имат като опция. Дойде ред и за столчето за кола, което избрахме, а ние всъщност се спряхме на марката Britax. Рюмер, не знам дали точно така се произнася, но гледахме много ревюта, има много краш тестове, които са правени с този стол и наистина показва едно много високо ниво на безопасност. Хубавото е, че самото столче си е с Isofix база, също така има и 360 градусово въртене, така че може да бъде сложено в обратна посока на движението, както и да гледа напред. Има си подложка за новородено, също така има и подплатени странични крила, които осигуряват максимална безопасност при някакви странични удари, така че те действат като пашкул за бебенцето вътре. Облегалката за глава, както и коланите, могат да се регулират така, че да отговарят на размера на вашето бебенце. Столчето е подходящо за новородени бебенца до такива, които са навършили 4 години или 20 кг. Също така столчето разполага и с 5-точков колан и в случай на сблъсък самия удар се разпределя в тези 5 точки, така че да може да се предпази бебенцето максимално. Самата тапицерия се сваля много лесно, както и коланите са супер мекички. Ето сега ще го откопчая по този начин. Тук слагаме бебчето. Ето тази подложка, която си е за новородено, тук отгоре можем да я махнем. Сега не ми се разваля всичко, но да, ето от тук се маха. И вече тук си става подложка за по-голямо бебенце. Това е и люлката, която имаме ние. Ние всъщност не сме си я купували, тя ни е подарък. Марката е на Лорели и моделът е Сиена. Като тази е електрическа люлка, има си дистанционно, включва се в тока. И след като се включи, има различни функции. Имаме няколко степени на люшкане. 1, 2, по-бързичко, 3, имаме 4 и 5-та. Ето това е най-бързото, което може да люшка. Тук имаме играчки, като имаме и комарник. В нашия случай няма да е нужен комарник, защото едва ли лятото, като вече е на 7-8 месеца, ще се люшка тук. Ето това му да го изтърпаме така. Може и сенника да се слага назад. Разполага и с музика. Я да пуснем да видим. Така да си пуснем. Самата люлка разполага и с сензор, който когато бебето ви се разбуди вътре, този сензор се активира и тя започва да се люшка сама. Така разполагате и с таймер, така че може да си нагласите колко време искате да люшка вашето бебе и след това тя автоматично да спре.
За бебефон се спряхме на този на Philips Avent, като ние все още не сме го тествали, но има, доколкото виждам, 2 пъти Zoom, wireless технология. Има вариант да си комуникирате с бебето, въпреки че то няма как да комуникира. Има вариант вие да го чувате, както то да чува вас. Също така разполага с приспивни песни, както и измерва температурата в помещението. Сега мога да го отворя, за да го видиме. Ето това е самата камерка. Сега отдолу няма да отварям, но ето това е устройството, на което ще наблюдаваме и бебето. И това е поставчицата, всъщност тук се закача камерата и вече това се закача някъде на каквато повърхност искате, за да може тя да стои стабилно. За нагревател отново се спряхме на марката Philips Avent. Загрява поставената течност за 3 минутки. Също така може да размързи и да загрее кърма, освен адаптирано мляко. И също така запазва топлината на вече загрятата течност за около 60 минути и след това автоматично се изключва. Също така е съвместим и с всякакви шишета. Ето сега ще го отворим, защото той не е голям, за да ви го покажа. Ето това представлява. Малко и компактно, както ни трябва и на нас, с бутонче. Тук вътре се налива водичка. Също така разполага и с смарт сензор, който всъщност още не съм тествала, но автоматично наглася температурата, която е подходяща за съответната течност или храна, която сте сложили вътре. Стерилизатора, над който се спряхме, е този на Philips Avent Premium, защото хем стерилизира и след това суши бутилките и не само бутилките, всъщност всичко какво да сложите в него. Стерилизира за 10 минути и суши за 30 минути, което е страхотно. Ето тук може да се види на картинката как има 2 отделения, затова си взехме премиум версията. Ето може да побере до 6 Philips Avent бутилки, плюс аксесуари и запазва стерилни нещата до 24 часа. Отново все още не сме тествали, но предстои. Избрахме да стерилизира и да суши, защото ние нямаме място в апартамента и определено няма къде да слагаме да се сушат и бутилчиците постоянно. Така че това е идеално за хора, които искат да спестят време и място. Следващата ни по-голяма покупка, това е гнездото за новородено. Честно казано, не сме гледали прекалено много модели. Това, което исках от гнездото, да е по-мекичко, да е по-така отстрани височко, за да може да обгръща хубаво бебенцето, да му е по-комфортно, да му е по-сгушено. Това гнездо е и антирефлуксно. Ето тук отгоре е малко понеже също не съм го отваряла, тук отгоре е малко по-повдигнато. Има си и специална възглавница, която е за оформяне на главичката на бебчето. Тук можем да видим, че има си комарник, също така има и ето тази джаджа, която се прикрепя ето така отгоре, става като овалче и на нея могат да се слагат някакви играчки. Самата възглавница е ергономична, може да се пере, също така ето тук отстрани има и нещо като ръкохватки, така че може лесно да я хващате, да я пренасяте в различни стаи и общо взето това е за възглавницата. Видяхме я във Виз Виталис, оттам сме я купували, допадна ни, хареса ни и така решихме, че ще е тази. За шишенца сме се спряли на марката Philips Avent. Отново, като сме избрали този стартов сет, той е Natural Response Air Free Vent, т.е. за специална система, която намалява коликите. Тези шишенца са направени така, че да имитират женската гърда. Също така
Те подкрепят и ритъма на хранене, на сукане на самото бебче. Не допускат само млякото да излезе, ами изискват от него да засуче, за да може да потече самото мляко. А тази Air Free Vent система всъщност намалява въздуха в самото мляко, което предотвратява и коликите. Забравих да кажа, че те са пластмасови. Избрахме пластмасовия вариант, понеже съм чувала доста места, че стъклените доста лесно се чупят, така че реших да заложа на пластмасови. Пък ще видим по-натам дали въобще бебето ще ги хареса, защото знам, че бебенцата имат различни предпочитания. Някои може да харесват тази марка, други не. В този комплект имаме 4 шишенца, като 2 от тях са за от 0 до 3 месеца и имаме 2 за от 3 до 6. Имаме една бипка, която е за новородено. Имаме 2 от тези системи, които са за против коликите, и имаме четчица за замиене. Също така, освен тези шишета, взехме едно на марката Tomy Tipi. Само едно сме взели, за да може да го тестваме, ако евентуално бебчето не хареса Philips Avent шишенцата. Това пак е за 0 месеца и отново е антиколик, като го шишенцето. Отново го взехме по препоръка, така че ще си тестваме кое ще му хареса повече. Отново имитира гърдата, абсолютно горе-долу същите неща, които имат шишенцата на Philips Avent. Последното нещо, което ще ви покажа днес, е помпата за кърма на Philips Avent. Аз си взех единична, понеже не съм много сигурна колко ще ми е необходима, защото има двойни такива за двете гърди, но за момента няма как да знам дали дори тази ще ми е необходима. Затова реших да тествам. Тази помпа е електрическа, не е ръчна. Има си устройство, с което може да се контролира скоростта на изцеждане. Мисля, че има няколко степени различни на изцеждане. Вече вие може да си прецените, като тествате всичките, коя ще пасва на вас. Хубавото тук е, че това устройство, когато се зареди, може да си го вземете с вас навън, без да трябва да го включвате в тока. Така че да ви е удобно да се изцеждате по всяко едно време. Лесно се чисти. Ето тази главичка тук, която е силиконова, приляга хубаво на гърдата. Тя е направена така, че да пасва на всяка една гърда. Какво е включено в самия сет? Имаме си самото устройство, имаме си помпата, имаме шишенце. Това не знам какво е всъщност. Това тук са, мисля, че подплънки, които се слагат под гърдите, за да не тече кърма. Имаме си зарядно, имаме пликчета за съхранение на кърма и един travel bag, в който може да слагате цялата помпа и да си пътувате с нея. И това бяха по-големите покупки, които взехме за бебчо. В следващото видео ще ви покажа по-малките такива, като дрежки, като козметика, пелени, всичко по-дребно. Също така ще ви покажа и тук как съм организирала скрина, къде точно държа всички неща. Малко се задъхвам вече, докато говоря. Много ви благодаря, че останахте с мен до края на видеото. Ще се радвам, ако се абонирате за моя канал, за да може да ви излизат всички нови видеа, и до следващия път.